Здравейте отново, Сървайвари! Време е за една от най-важните игри, тази за личен имунитет, който ще ви предпази от номинация на предстоящия племенен съвет. Но преди това ще си поговорим. Татяна? Да, Ваня. Дани, сподели с теб папката наградата, която спечели. Гмуркане в красиви води, Карибското море, вкусен обяд. Как се изкарахте? Ох! Просто не знам, това не може да се обясни с думи. Както казах, трябва да се изживее. Определено това гмуркане ще остане завинаги в живота ми и се нарежда под номер едно в живота ми по най-екстремното и вълнуващо преживяване. В началото мен леко ме беше страх, защото наистина не знаех какво ме очаква, в предвид, че се гмуркахме на 12 метра дълбочина. Беше уникално, просто... Когато се гмуркнахме навътре, видях един потънал кораб, видях рояци от различни видове риби, които ме заобикаляха. Наистина усещането и изживяването е неповторимо и може би това пак ще се повторя. Най-екстремното ми вълнуващо преживяване, какви ли не неща съм виждала в живота си и преживяване. И винаги си казвам, вау, това беше по-хубаво, по-хубаво. Наистина това се нарежда номер едно. Наистина е хубаво. Не съм очаквала, че Survivor наистина може да поднесе такава изненада за участници с награда. Благодаря на Дани още веднъж за жеста към мене. Беше невероятно, наистина. Обяда беше също страхотен. Край морето, с хубава маса, с хубаво телешко, с гарнитура. И разбира се, нещо от сорта на крем карамел отново ми така... отидох малко до България и се върнах. Общо взето един страхотен, позитивен и емоционален ден за мен. Добре, а хвана ли някоя риба, морето? Риба не, но определено така се опитвах да ги докосна. Докоснах една, която имах такава награда с Йори, като ви разказвах. Да. Беше така една дебела риба и гушках. Да, определено така се опитвах да ги докосна. Най-вълнуващото беше, че само преди няколко дни на предната награда ние гледахме част от филма Титаник и сега леко така се впуснах в действие, ма вече реално аз съм вътре. Обаче ми беше супер спокойно, бях отпусната. Абе, все едно си снимах клип музикален, ама ни беше музикален. Селин Дион, добре, Татяна. Светлио, за никого не е тайна, че ти си част от малцинството в Обединеното племе. Това те излага на огромен риск в играта. Така е. Искаш ли сега да си осигуриш спокойствие с огърлицата или нямаш притеснения за предстоящия племенен съвет? Ами, каквото е казал Бог, това да стане. Аз съм печелил два пъти огърлица за имунитет, така че каквото стане, ще играеш, ще дам всичко от себе си и каквото стане, стане сега в крайна сметка. Може пък да съм от мнозинството, откъде знаеш. Ами така изглежда за сега. Твоите хора се тръгват. Моите хора си тръгват, защото направих стратегическа грешка и те си приключиха. Моите хора, никой не остана с учение на Татяна. Ти почна като Жоро и Благо. Ако Господ позволи, ще спечеля наградата. Това е имунитета. Всички сме чеда, Божи, всички сме, да. Пръцета на Бог, в крайна сметка. Така. Добре, да се молим тогава на Господ за всички вас. Сървайвари, време е да преминем към днешното изпитание за личен имунитет. А ето и какво е то. Ще играете само с една ръка и по трасето пред вас трябва да съберете три куки, които трябва да закачите една за друга. Когато сте готови с тази част от изпитанието, за последната кука трябва да закачите една по една торбички, пълни с дървени фигури, а в края на трасето ще ви се наложи да извадите всички фигури от торбичката и да намерите техните места върху конструкцията, наподобяваща рибена кост. Този от вас, който успее да се справи с задачата най-бързо, печели огърлицата за личен имунитет. Правилата са ясни. Време е да заемете позиции. Изпитание за личен имунитет. Сървайвари, готови ли сте? Начало! Трябва да съберат трите кукички пред тях и след това с тяхната помощ и торбичките по пътя. Торбичките са 5. Условието е, че трябва да взимат една по една торбичките, която стигна до конструкцията на подобяваща рибена кост. Трябва да извадят фигурите и да ги сложат по местата им върху коста на рибата. След това се връща следващата торбичка, докато не съберат всички торбички.
Всички вече са на позиция, започват да редят фигурите. Дани вече има 4. Цецо е с 3. Павел слага 4-та. Татяна все още се бори с 1-та. Странна е рибата на Татяна. Тя се усети, че трябва да обърне костите на тази риба. Дани се връща за втората турбичка. И продължава напред. И Мария се връща, както и Павел и Цецо. Ловкост, сръчност, концентрация. Внимателно трябва да се слагат тези фигурки, тези кости, дървени. Светло се връща. Ермина и тя с втората турбичка. Татяна и Геви са най-бавни за сега. Също така и Едис. Интересна конструкция на Едис. Като е лха. Дани е най-бърза сега. На Дани му останаха само 2 турбички. Когато сложиш повече части, става по-трудно, почва да се клати тази риба. Може да паднат някои от тях и след това трябва да редиш отново. Дани взима последната турбичка. Сега да видим дали Дани ще успее да вземе първият личен имунитет. Останаха му само още няколко части. Дани е почти готов. Мария, и тя е с последната турбичка. Последните части за Мария. И Дани е готов. Дани печели огърлицата за личен имунитет. За първи път този зона Survivor. И е сигурен на предстоящия племенен съвет. И никой няма да може да гласува срещу него. Огърлицата за личен имунитет отива при Дани. Благодаря ви, хора. Заповядай при мен. Благодаря на всички. Поздравления. Втора поредна победа за теб. Благодаря. Втора лична победа и първа огърлица за личен имунитет. Да, благодаря. Браво, Дани. Какво е чувството да си победител? Нещо ми върви се на риба, Ваня. Няма да крия, няма да лъжа, чувството е много хубаво. От сега нататък продължавам в същия дух. Аз нито съм друг човек, по абсолютно същия начин влизам в игрите. Това, че съм сложил една-две костици преди всички, да, дава ти имунитета, но всъщност не ми дава самочувствието, че със сигурност ще продължа много по-напред. Така че... Все пак 2 победи, не е малко. Наистина така е. Радвам се за тези постижения, които направих едно след друго,
но и поздравявам всеки един, който е бил на косъм също от тази победа. Аз съм убеден, че всеки е дал всичко от себе си. Не бяха на косъм, беше доста по-бързо другите. Мислиш ли, че имаш нужда от тази огърлица тази вечер? Никога, никога, никога не сваляш гарда в Survivor. Нито. И в това число и аз не бих си го позволил. Така че огърлицата абсолютно винаги е от нужда. Аз постоянно се шегувам с Мария, понеже нали, даде едно писмо, обаче аз не знам съдържанието и все се шегувам с нея. Кога ще ме пращаш на учелника, кога ще ме пращаш? И тя каза, еми ако ме беше избрал, нямаше да те пратя, ама сега ще видим какво е било писмото. Тя ли решава кого да изпраща на остро началника? Сигурно се надявам тази вечер или когато сме на съвет да разбера какво е било съдържанието, но това ще си остане една шега между нас, че тя иска да си ме изпрати. Добре, Дани, Survivor-и! Предстои ви племенен съвет. Ще се видим скоро. Може да тръгвате.